Хасково е слънчев и гостоприемен град, разположен в сърцето на Южна България, административен център на община и област Хасково. Той е един от най-зелените градове на България и отлична отправна точка към някои от най-неустоимите съкровища на южните български земи. Кокетни слънчеви градинки и 3 големи градски парка с изключителна растителност допринасят за красотата на града. Градската градина възниква в края на 19 век, с което се поставя началото на обширната пешеходна зона. Парк Кенана е прочут със своята зоологическа градина, широки пешеходни алеи, спортни площадки, тенис кортове и места за разтуха, отдих и развлечения. В парк Ямача се издига символът на града – величествената статуя на Света Богородица с младенеца. Тя е висока 32 метра и 80 см и е вписана в световните рекорди на Гинес. До нея се издига камбанария, една от най-високите на Балканския полуостров. Божията майка винаги е била покровител на града, а празникът на Дева Мария, 8 септември, е официален празник – Деня на Хасково. От двете страни на реката Стополите, за която се пее в песента на щурците Среща, са два от храмовете на Хасково с национално значение – Успение на Пресвета Богородица и свети архангели Михаил и Гавраил. Наблизо е и един от най-красивите съвременни театри в България – драматично-куклен театър Иван Димов, построен преди близо век. В съседство е Галерията за съвременно изкуство Форум, филиал на Градската художествена галерия. Паскалевата къща музей в старата част на Хасково съхранява традиционния бит на хасковските заможни семейства през периода на Възраждането. Наблизо са запазени и други възрожденски къщи с знакова архитектура. Старата часовникова кула е построена в началото на 19 век, после разрушена и съградена наново, като символ на стопанския подем на Хасково. В пешеходния център на града е също така и прочутия слънчев часовник, както и една от най-старите джамии на Балканския полуостров – Ески джамия. На площад Свобода се издига величественият паметник на незнайния войн, изграден срещу читалище Заря, първото, което е открито в Южна България. Богатата история на града и областта се съхранява в регионалния исторически музей, разположен в модерни зали на 2 етажа, чието архиви съдържат над 120 000 културни ценности и артефакти от новокаменната епоха до Възраждането. На всяка крачка из града се забелязва, че Хасково ревностно пази българските традиции и дух. На 18 км от града край село Александрово се намира музейният център Тракийско изкуство в Източни Родопи. В него е изградено точно копие на прочутата Александровска гробница, която от своя страна се намира зад него. Гробницата е известна с уникални стенописи, които обогатяват представите ни за тракийските религиозни обреди, култове, въоръжение, бит и облекло. В музейния център се съхранява и едно от най-старите обработени златни съкровища в света, открито в Сакар планина и съдържащо 98 златни апликации. В близкото село Узунджово се откроява шедьовър от историята на региона – Узунджовската църква. Известна още като джамията църква, тя е съхранила в себе си история от над 400 години
и спомена за прочутия Узунджовски панаир, провеждал се на това място в продължение на 2 века, средоточие на култура, търговия и обмен между народите на Европа и Изтока. В Хасково ежегодно се провеждат редица културни събития с национално и международно участие, като Народния събор на народното творчество Кит на Тракия пее и танцува, Националния конкурс за дебютна литература Южна пролет, фестивалите Хасково джаз, Хасково рок фест и множество други. Хасково разполага с отлични възможности за градски бизнес и културен туризъм, с уютни места за настаняване и безброй непозната красота. Градът привлича с интригуващи места за развлечения и незабравими емоции, събрани в пъстър калейдоскоп от забележителности, история и величие. Посетете и опознайте градът на Дева Мария, гостоприемното Хасково и неговите очарователни околности. Докоснете се до магията на древността и вълнуващия допир до запазеното от поколение за поколение. Хасково няма да ви разочарова като туристическа дестинация и ще ви поднесе своите споделени, приказни съкровища като дар.